Преди да говорим с Мартин Димитров, ето какво написа журналистът и поет Петров, Петър Петров, коментар, който идва на време след разтърсващия коментар пък в това студио на гръцкия музикант Георгиос Филаделфевс в денят. Та, Петър Петров пише: шушумигите в бизнеса, културата и изкуството ни се оказаха много повече, отколкото съм очаквал, с хитрото им пресметливо и асоциално, егоцентрично мълчание, с натрапчивото им отсъствие на позиция. Поука след 64 дни на протест. Споделям само, ноу-хо, пише Петър Петров. Сега, мой гост е Мартин Димитров, той е творчески директор на рекламната агенция Nitram. Как коментирате това, което Петър Петров написа? Смятам, че последните 10 години ГЕРБ, най-вече през риториката на господин Вежди Рашидов, си създаде един елит, който буквално обслужва партията. Значи, не знам дали виждате, произведоха се много и звезди, много от хората на културата се ангажираха с кампании на ГЕРБ. Практически те влязаха в партийната икономика. Така ми се струва на мен отстрани, включително ето, нали, са господин Стоян Радев като режисьор, който е защитник, но ГЕРБ успя някакси да ги плете. Културният елит, който визира господин Петров, някакси повече ми прилича на, малко е грубо сравнението, но това е елита на Райха. Там, нали, си има едни артисти, едни танцори, едни такива, които са от... Няма нужда да отивате толкова назад, господин Димитров. Дори само да се върнем в времето на Тодор Живков, паметливите си спомнят как дамите в почивната станция на писателите са се едва ли не биели коя да открие танците с Тодор Живков. И Георги Марков, когато е чудесно да споменем днес, има един от задочните му репортажи е точно за това как партията създава предпоставки тези хора да живеят добре или относително добре, сигурно спокойно, и да не пишат и да не творят. Ако трябва да анализирате, т.е. тази клиентела на ГЕРБ, тя къде е? В медиите, сред интелектуалците, социолози, политолози, хората, за които Слатински казват, че поддържат това управление, защото всеки ден за тях е килепир. Несъмнено са навсякъде. Несъмнено са навсякъде. Несъмнено в... Не знам, аз не виждам някакси от господин Рашидов, а и после, изобщо откакто ГЕРБ участва в управлението, те да са извор на каквото и да е вдъхновение или да са помогнали. Вие говорите за хората в културата, а иначе политолозите, икономисти, анализатори, тази част от клиентелата, както се нарича. Те са очевидни. Нали? Хората лесно могат да разпознаят партийните говорители на сегашната власт. Лесно разпознаваеми са. В крайна сметка, в зависимост на каква публика говорят, по-рафинирано, много по-рафинирано или съвсем нерафинирано, те пропагандират опорните точки, които чуваме от последните 2 месеца. Какъв е резултатът от това? Ако трябва да обобщите 2 месеца, защото днес много изненадващо чух новините по едно музикално радио, което има, мисля, че от едно радиостанция, която трябва да влезе сега в орбита на Домусчиев и на Нова телевизия. Там, например, в 2 изречения беше казано, че Вера Йорова много харесва българската съдебна система. Беше цитиран един политолог, който казва, че протестиращите много били скъсили своите искания и нямало възможност за диалог и компромиси. И си мисля, че това е, което чува широката публика, хората, които слушат само музика. Мисля, че властта не разбира. Възможността за диалог е отдавна изчерпана. Иска се оставка. Когато аз искам да напуснете, аз искам да напуснете. Аз не ви казвам и вие не ми казвате. Ема дай сега да поговорим и да видим още 2 седмици. Вече не е опция. Видяхме как властта няма абсолютно никакви скруполи да използва фалшиви новини. Видяхме го включително през статуса на господин Александър Йорданов, който е позорен. Абсолютно позорен и като поведение, и като
като иска си, като всичко. Видяхме как прокуратурата съобщи за инициираната от нея среща и изобщо всякакви такива панери. Вчера гледах, ако е удобно, може ли да споменам друг канал? Вчера гледах новините на Нова, късните в 11:30, ако не се лъжа, където се показваше покритие на протеста от през деня, когато имаше малко хора, и се говореше вечерта след края на протест, когато нямаше никакви. И това са внушения, които на една публика и казват, че всичко това е много по-малко, отколкото всъщност е. Нали чухте днес Каракачанов, той пак рециклира старата теза за купен протест. Към думите на Борисов за мафията, която протестира, и какво беше контрабандистите и... Аз съм изумен отзад напред, ще започна от господин Борисов и неговото желание някак си да ни залепи лищчета по гърба с мръсната си биография и някак си ние да ги носим. Никога не съм виждал подобно нещо. То е някаква много специфична на патология, но обвиненията, които са към теб, да се опиташ да ги прехвърлиш на тези, които обвинявате, е нелепо, особено когато си министър-председател. На каквато и да е държава. Какво стана за тези два месеца? Какво се промени? Какво предстои? Вярвам, че най-вече той се демитологизира. Това, което обърка сегашното статукво и свързаното с него зад кулисие, всъщност е коронавируса. Коронавирусът активира естествения ни страх и то е страха на живота ни. Иван Кръстев имаше много хубаво, че това е особен страх, защото пък тези, които най-много могат да те разболеят, са най-близките ти хора. Това е много страшно нещо. Тогава, не знам дали спомняте, имаше доста проучвания за това до каква степен сме готови да се откажем от свободите си. Вярвам, те създадоха една илюзорна представа на Борисов, Гешев и компания, че сега е момента да натиснат педала на авторитаризма или диктатурата, или както там си го определят. И не се получи, защото пропускат нещо много просто, че когато активира страх, той винаги е като батерия, от другата страна е смелостта. Активираш и смелостта и смелите хора. Вчера се видя, не са малко. Не са малко. И образа на Борисов започна да се спихва през тези два месеца. Обаче, защо не подава оставка? Защо е това упорство според вас? Член на Да, България, аз много искам да подаде оставка веднага. От друга страна си мисля и ми е много трудно да си представя неговия ход на подаване на оставка, неговия акт. Значи той не е в позицията, която е отстрани, понякога ми е приличал малко и на Тодор Живков. Нали? Тодор Живков беше стигнал до едно такова състояние, къде на 10 ноември изгледа неадекватен, мисля, че му запазят някаква власт. Те не му запазиха никаква власт и няколко дни по-късно там започнаха дела, където господин Борисов го охраняваше за арести и така нататък. Много ми е трудно да си представя неговия изход. Мисля, че и самият той не може да си представи своя изход. Борисов няма партия, при която да се върне. Логиката е, нали, при всяка една нормална партия, когато слиза от власт, ние се прибираме, правим анализ, правим нови програми и логичен и следващ ход е нов поетапен път към завръщането ни на власт. При Борисов това отсъства. Той няма партия, при която да отиде. Той има администрация. Както аз я наричам, овчарчето Даритко. Това ми е събирателния образ за ГЕРБ всъщност. Това са едни хора, които са на административни позиции, но те не са партийци. Като такова късното БКП, където хора стават членове, за да отидат в Либия и да изкарат долари. Нали, такова е членството в партията. Там няма идеология, няма хора, които да те посрещнат и всъщност той там няма приют. Тогава, да, много интересно да видяхме по някакъв начин. Предстои да видим, и аз съм поканил да ми гостува в студиото, завръщането в политиката на Цветан Цветанов. Видяхме това, което стана в Благоевград. Как бившият кмет, изобщо бивши величие или не на ГЕРБ, се обединява... Величие на ГЕРБ от едно време. Дали да. Някак си... Тоест, какво предстои да стане? Защото ако това е един, да го наречем, политически кръвоизлив на ГЕРБ, на тези хора, които искат да се разграничат, какво
предстои да стане с протестите и изобщо с България? Вие ми казахте, че не сте съгласен с оценките на Кадиев. Не съм съгласен, защото те са ми много, много БСП и много неясни всъщност, независимо, че господин Кадиев не е член на БСП. Той протестира, ама иска протеста да даде повече. Но той протест няма какво да даде повече. Той протест иска оставка. Оттам нататък всичко е въпрос на програми, на идеи на партии, на избори. На избори. То не е някак си, ето аз като се занимавам с реклама и с неща, свързани с творчество и до някъде култура. Представете ли си как отивам на площада сред всички тези хора, които светят и кръщат оставка, им казвам, чакайте, аз ще ви разказвам страхотни идеи, как ние може да се развием като филмова дестинация. Нали, това е неадекватно. Няма, не му е момента, а момента е да се натиска, докато те подадат оставка. Това е. Каква е прогнозата ви, така да завършим? Много ми е трудно да прогнозирам, защото трика с внучетата и след панаирите с смяната на снимката и време е за промяна, които господин Борисов направи във Фейсбук, не съм сигурен доколко самия той е постоянен в мнението и позицията си. Не знам доколко мен дори ми изгледа, че не го пускат да си ходи. Нали, там някаква група хора. Ими тази клиентела, за която говорим. Да, там са, нали, овчарчето Даритко и всички останали стейкхолдери, както се казва. Мисля, че трудно ще издържи до изборите. Няма. Той се маргинализира. Не можеш да управляваш държавата от нивата през Фейсбук. Нали, Да, джипа му е като отроба. Той се завърна в него. Той само там се чувства сигурен, според мен. Само там държи волана. Той загуби жълтите павета като власт, като мястото, откъдето се управлява тази страна. И административно, но и символно. Много ви благодаря, Мартин Димитров. Благодаря.